Слава на Господа, брати и сестри! Днес искам да говоря върху темата Новият човек. Християнството не е просто религия на правила, а религия на преобразяването. Апостол Павел ни показва, че след като сме приели Христос, не можем да останем същите. Той ни обяснява за преобличането. Събличаме старите мръсни дрехи на миналото, за да облечем новата премяна на праведността. Ефесяни 4 глава 22-32 стих се казва: да съблечете според по-предишното си поведение стария човек, който тлее по измамителните страсти, да се обновите в духа на своя ум и да се облечете в новия човек, създаден по образа на Бога, в правда и святост на истината. Затова, като отхвърлите лъжата, говорите всеки с ближния си истината, защото сме части един на друг. Гневете се, но без да се грешавате. Слънцето да не залезе в разгневяването ви, нито давайте място на дявола. Който е крал, да не краде вече, а по-добре да се труди, като върши с ръцете си нещо полезно, за да има да отделя и на този, който има нужда. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но онова, което е добро за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тия, които слушат. И не оскърбявайте Святия Божий Дух, в когото сте запечатани за деня на изкуплението. Всякакво огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба, да се махне от вас. Бивайте един към друг благи, милосърдни, прощавайте се един на друг, както и Бог в Христа е простил на вас. Павел описва 3 стъпки в процеса на духовното израстване. Едното е събличането. Да оставим стария човек. Това са навиците, мисленето и желанията, които са били водещи преди да познаем Бога. Те са наречени тленни, защото водят към разруха. Втората стъпка е обновяването. Казва да се обновявате в духа на своя ум. Промяната започва в мисълта. Не можем да живеем нов живот със старо мислене. Третата стъпка е обличането. Казва да облечем новия човек. Този нов характер е създаден по образа на Бога, в истинска праведност и святост. Но Павел не остава само в теорията, а дава и конкретни примери за това как изглежда новия човек в ежедневието. Понеже сме части от едно тяло, лъжата помежду ни е заразно заболяване. Истината е основата на църквата. Гневът сам по себе си не винаги е грях, но неконтролираният гняв е отворена врата за дявола. Казва слънцето да не залезе в гнева ви. Това е правило за бързо помирение. Промяната ни е задължителна. Не просто трябва да спираш с кражбите, мошенничествата, но да започваш да работиш здраво, за да имаш какво да даваш даже и на нуждаещите се. Думите ни не трябва да са гнили, разрушителни, а да служат за изграждане ни и да носят благодат на тези, които ги слушат. Нашето поведение засяга Бога лично. Когато живеем по стария начин, ние оскърбяваме Святия Дух, който е нашият печат
за изкупление. Павел изброява неща, които нямат място в новия човек. Огорчение, ярост, гняв, хула и злоба. Те трябва да бъдат премахнати изцяло от нас. Златният стандарт на прошката е да бъдем благи, милосърдни и да си прощаваме един на друг, както и Бог в Христос е простил на нас. Ние не прощаваме, защото другият заслужава, а защото ние вече сме получили незаслужена прошка. Новият живот не е усилие на волята да бъдем добри хора. То е ежедневен избор да позволим на Христос да живее в нас. Промяната е възможна само чрез обновяването на ума и силата на Светия Дух. Амин.